Здравейте! Днес ще ви срещнем с преподавателите по физическо възпитание и спорт в нашето училище и ще научим повече за постигнатите спортни успехи. Сега отиваме при господин Добромир Георгиев, за да видим как протича една тренировка по баскетбол и да научим за постигнатите успехи. Хайде да влизаме! Добър ден! Успяхме да заемем похвалното второ място. Участвахме в групова възраст 5-7 клас на междуучилищните игри тази година. Успяхме да победим Емилян Станев, загубихме от Бачо Киро, но аз съм доволен от децата и от момчетата с техните постижения, тренировки, пот и всяко едно нещо, което успяха да завоюват. Как протича една тренировка? Тренировката протича последния начин. Започваме с физическа подготовка, тъй като е едно от основните неща в спорта. След това имаме технически похвати и умения, разбира се, стрелба от различни позиции и учебна игра. Благодарим! Днес ще ви срещнем с господин Марин Пендов, треньор и преподавател по физическо възпитание и спорт. Добър ден първо на всички! Тази година Средно училище Вела Благоева се представи на доста добро ниво в ученическите игри, във всеки един спорт, който участвахме. И това е работа, съвместна работа на колегите по физическо възпитание и спорт и на треньорите, с които се занимават с децата извън училище. Спортовете, с които участвах тази година аз, бяха футбол, баскетбол и вчера лека атлетика. При футбола се класирахме на второ място, въпреки че можехме да станем първи, но малък шанс, топка е. Второ място също е приемливо, за до година може да станем първи. При баскетбола станахме първи и се класираме на областно първенство. В най-скоро време очакваме датите и едно прилично представяне. Вчера на стадион Ивайло се проведе общинското първенство по лека атлетика и нашите ученички, 5-7 клас момичетата, заеха призовото трето място отборно по точки, а на индивидуалните дисциплини бяхме в челната тройка на всяка една дисциплина от 7-те. 100 метра, 200 метра, 400 метра, 4 по 100 щафета, тласкане на гюле, скок дължина и скок височина. Доволен съм от всеки един ученик, който се яви на ученическите игри, защото показахме, че имаме качествени ученици и спортно-техническите качества на децата всяка една година се стараем максимално да постигаме някакви резултати. Но това е съвместна работа, отново казвам, на колегите по физическо и треньорите по дадения спорт, с който се занимават и децата, и треньорите извън училище. Благодаря ви много и приятен ден! Благодаря ви, господин Пендов. Тук до мен е господин Минчо Минчев, учител по физическо възпитание и спорт. Добър ден, господин Минчев. В какво състезание участвахте? Добър ден! Пред вас са учениците от Вела Благоева, участници в общинския кръг на ученически игри, състезанието по шахмат. В оспорвани битки и занимателни двубои успяха да завоюват второ място и тази купа беше присъдена на отбора съвсем заслужено. Участниците са Мелани, Симеон, Никола, Радостин, всички от 5 Г клас и Александър от 7 Б клас. Пожелавам им в бъдеще успехи в училище и още повече успехи в спорта. Благодарим ви. Никола, защо реши да играеш шах? Шахът е доста успокояващ спорт. Освен това ми е един от любимите. Той развива мозъка на човека, дава способността за по-дълготрайна памет и за мен е един доста хубав спорт. От колко време играеш шах? От около близо 2 години горе-долу. Благодарим ти и ти пожелаваме успех. Благодаря. Казвам се Симеон от 5 Г клас и тренирам шах от 4 години. За мен шахът е логическа игра. Мелани, от колко време тренираш шах? От 4 години. Къде тренираш шах? В училищния отбор. Благодарим ти и ти пожелаваме много успех. Желаем ви хубав ден с училищна телевизия Вела Благоева.